Тръгни сега докато не те бие. Добре е това. Тони вратата, пази я наша. Предложете му се. Айде бързо пред тебе. Мини зад топката, спокойно не се карайте. Нищо не е само вратата. Тони заден диагонал. Вали удар. Гол, Мускетари! Нищо бе, спокойно, нищо не е станало. Айде. Смени Спасов. Спасов да влезе. Айде, да, така и го сменява. Спасов готов. Тъч. Дай да ми. Тъч, бяло. Давай движете. Валю, мини отзад, Тони ела от тази страна. Да, мини ти от тук. Валю готов. Дай дълбочина навътре. Опа! Да. Дай! Времето. Искам да влизате, когато топката ви бъде тук. Извадете го. И двата отбора. Добре, търпеливо сега. 3 минути до края. Тони, мини от другата страна. Не, и двамата! Времето. Връзката, 4-ти номер. Стоп! Да, е там. Спокойно, има време, само спокойно. Апарата не слушаме съдийски апарат. И гледа, няма бъркаш. Дай дълбочина по-добре, да няма бъркаш. За корнер. Не, това не е. Дай му в краката. Вия. С удар да има корнер, бе. Събирай. Тук изчакай. Така. Наблюдай го само. Дай е наша, взимай бяло. Ego, Мускетари. Там тока да отстъпи, тока! Гол, Мускетари. Давай, спокойно. Тока! Тонка, давай там застави, айде, интензивно. Спокойно, да не минава само го затвори. Спасов, излез леко по-напред. Нищо, айде, има време, спокойно. Добре, пак. Зад линията на топката, Тонка. Дай са биеш, Тони. Тонка, биеш. Спасов, гледай диагонала зада. Вано, взимай бързо. Добър ден за изпълнителен директор на Евентман. Сега да направим корнер. Радвам се те видя. Дуспа е това. Дуспа е. Да спрат времето, дуспа е. Времето. Так е, втори. Не е втори, трети е. Втори е. Искаш ли да ти върна корнер? Искаш ли да ти върна камерата? Дай си са. Трети корнер е.
Аз ги броя сам. Алло. Ачо, чули. Дай би корнер. Третия корнера. Ама тя беше от ръката, бе. После ще го върна да го видиш. Ще го върна да го видиш и си извиниш на децата обаче. 100%. Ма не е правилно, аз ги броя са след. Първо беше един от там и това е третия. Един от тук, един от там. Нали биха дуспа? Ама биха дуспа за ръка. И са били за корнер. Отворимо! Това е. Да, ама са 3 на 2. Спокойно, Тонка. Няма проблем. Дай би там, Спасов, би. Добре, взимай, Антони, бързо. Играй за корнер. Би там, Спасов. Браво. Пак ръка има. Айде.